Шменти, капели и медикаменти. Има пиене, ма нема ванилия. Нито 9 килограма от Бразилия. Кажи ми къде се целиш, на високо. В яхтата на DBV или кошарите на Коко. Около какао бич, нема бич, дето кара москвич. Айде кажи ми как е тук стъпи твой крак. Просто на рака или с цел брак. Мила моя, жена ли си Аристотел? Като друга си завършила окота. Лето пика дамата не ми се цупи, защото може да се купи. Ами купи, чупи ли са твоето сърце или реже се. Нека да ти чуя хипотезите. Айде реши го на тебе, моето сърце. Айде кажи му да спре, ти го излага да ходи по тебе. Айде не дей ми говори за любов. Тая болест не е лекуват в пирогов. Нема време да тренираме чувства и разби